За македонската јавност Весела Чернева во последниот период е позната како советничка за надворешна политика на премиерот Кирил Петков. Владата на Петков падна по излегувањето на партијата Има таков народ на Слави Трифонов. Министър-председателя си има друг външен министр, не външния министр Теодора Генчовска. И този негов външен министр, ще ви кажа, се казва Весела Чернева. А Весела Чернева е во нашето студио. Добро вечер, добре дојдовте. Добър вечер, благодаря за поканата. Стравувањата, дел од аргументите што се користат во нашата јавна дебата се дека намерата е да се бугаризира Македонија, да се бугаризираат македонците, да се исчистат од некакво свое историско, културно, идентитетско паметење. Това е въпрос за македонците да решат какви искат да бъдат. Аз не мисля, че някой отвън може да ви каже какви да бъдете, как да се чувствате или какъв език да говорите. Създаването на външни врагове и външни страхове може би върши политическа работа, но той допълнително разклаща така самоувереността и достойнството, според мен, на македонските граждани.